Много хора мечтаят да видят Лео Меси като световен шампион. Други стискат палци са кън да не стане. А трети нямат своите предпочитания, но все пак ще гледат с огромен интерес какво ще се случи в Катар. Общо взето, малцина остават безразлични по темата Аржентина, Лео Меси, световна титла. Кажете ни вашите очаквания за представянето на галчосите в коментарите. А в това видео, в следващите минути, ще обърнем внимание на фигурата на селекционера Лионел Скалони. Ще погледнем селектираните футболисти по постове в защита, полузащита и нападение и накрая ще си поговорим за някои акценти за силните и слабите страни на Аржентина. Надяваме се, че ще ви бъде интересно. Започваме на Борда Гейм. Останете с нас! Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Борда Game. Пожелахте си видео за Аржентина, ето го и него. Нямаше как да не ви го осигурим предвид страхотния интерес, който показвате към всичките ни видеа за световното първенство. И тъй като сме сигурни, че ще го направите и този път, че ще бъдете много активни и ще изгледате епизода с нетърпение, ви припомняме колко важно е за нас да оставите своето харесване на видеото. Не казвам този път, че е предизвикателство, по-скоро ви споделям, че целта ни е да стигнем поне до 300 харесване. Защото колкото повече палци оставяте на епизода, толкова повече той се разпространява, достига до повече хора, до нови хора, които до момента не са попадали на нашия канал. И така ние можем да продължим развитието си, да се снабдим с нови последователи и да се приближим още повече до целта си от 6000 абонати, а наистина сме много близо до изпълнението й. А ако не сте гледали останалите ни епизоди за някои от големите претенденти за титлата в Катар, може да ги откриете, разбира се, на страницата на нашия канал, където има и още доста интересни неща. Започваме да си говорим за Аржентина с специална част, която правим за селекционера Лионел Скалони, нещо, което в другите ни видеа за световното не сме правили за останалите фаворити, но в случая наистина си заслужава да обърне внимание на това, което Лионел Скалони направи с отбора на Аржентина в последните няколко години, с начина по който го преобрази. Защото Скалони се превърна в неочаквания спасител на пляскавата история Меси Аржентина. Сега разбира се, големия въпрос е, ще има ли тази приказка своя щастлив край и ние заедно съвсем скоро ще разберем. Скалони успя да съхрани мечтата на Лео за световната титла, която особено през 2018 изглеждаше, нека бъдем честни, Разбита на парчета, които никой не виждаше как могат да бъдат събрани. Но това не е само мечта на Лео, а и на цели аржентински народ, разбира се, който чака за този триумф вече колко става? 36 години, от 1986. И ако сега няма световна титла в Катар, то ще стане 40 години до 2026. Тогава обаче Лео вече най-вероятно няма да бъде в националната селекция. Колкото и велика сила да е Аржентина, само две световни титли, 78 и 86 и вече преживяни два загубени финала в по-модерната история на играта през 1990 и 2014 година. Така че сега всички много се надяват, че при последното световно, както се очертава на Меси, все пак титлата ще бъде върната в Аржентина. Лионел Скалони ви припомням, че беше помощник на Хорхе Самполи в Русия по време на Мондиала през 2018 година. След като Самполи се раздели с галчосите, Скалони изненадващо беше избран пред далеч по-реномирани и изявени имена. Въпреки изключително скромния си опит до този момент, той имаше такъв само начало на младежите на Аржентина до 20 години. И този избор от мнозина беше определен като огромна грешка, но Скалони направи тези хора, тези свои критици, на пух и прах. Най-вече с това, че изведе отбора до серия от 35 поредни мача без загуба. Звучи внушително. Наистина, макар че доскоро Италия имаше, разбира се такава поредица, като последното поражение през 2019 година. А кулминацията на серията, поне до този момент, разбира се, беше триумфа на Копа Америка 2021 година, след победа в супер дербито с Бразилия на финала с 1 на 0 и то на територията на големия враг. Със сигурност това е един от най-звучните шамари, които някога са нанасяни във великото съперничество между Аржентина и Бразилия. Този успех беше и първият трофей на гаучосите от 1993 година. И още тогава много хора веднага излязоха с анализи и коментари, че това е сигнал, че този тим на Аржентина с възроден меси в него, с скалони на чело, с страхотни отношения в събрекамета, е готов и за още по-голям триумф, именно с световната Тито. И може би най-важното, да Обърне внимание на отличните отношения на Скалони с Меси. И то не просто защото са Даши и споделят общо първо име. Просто Скалони показа, че Хем уважава Меси и легендарната му фигура, легендарните му постижения, но в същото време знае как Хем да го мотивира, Хем да го успокоява, Хем да му осигурява перфектните условия на терена, за да може да блесне с екипа на Аржентина и да бъде водещата фигура точно както се изисква Особено от феновете на аржентинския национален отбор. И тези отношения помогнаха на целият отбор да се обедини, да не бъде разединен на групички а напротив. Да се обедини и то не само около идеята да се спечели световната титла, но около идеята този велик триумф да бъде осигурен в забележителната кариера на Лео Меси. Започваме да градим отбора на Аржентина спрямо формацията, която Скалони най-често използва. А тя е... 4-3-3. Този път предпочетох да пише футболистите по позиции. Не мисля, че ще му бърка много местата, а пък и по-добре така, отколкото и да ги пиша а, отделно в колони, защото ще стане като в видеото с Португалия, където пропуснах Бруно Фернандеш. Човек да се чуди как стават тези неща, но а, усещането не е никак приятно, когато разбереш, че си допуснал грешка и то няколко часа по-късно, когато няма как да снимаш видеото наново. Така де, стартираме от вратарската позиция. Тук опциите са три. Емилиано Мартинес би трябвало да бъде титуляр, но Херони Морули, който пази за Виляреал и Франко Армани изглеждат също като много добри опции. Сега някои хора вероятно ще кажат защо пак ветеран Армани. Той между другото е най-възрастният в тази селекция на Аржентина със своите 36 години и е единственият представител на вътрешното първенство все още е вратар на Ривър Плейт. Факт е, че Армани може би поне 10, не искам да рискувам с по-голяма цифра, тъй като не съм сигурен, но поне в последните 10 години е постоянна част от селекцията на Аргентина, и може би се разчита именно на това, че той е познат на всички, харизматична личност и може да има своето лидерско присъствие в съблекалнията и като поведение. Но трябва да споменем имената на Хуан Мусо и на Агустин Марчесин, които изиграха най-малко мачове от началото на сезона. Но все пак Армани е предпочитан. Миляно Мартинес през последните години много се разви, пази изключително стабилно и включително го прави за Аржентина. Сега не знам защо бих в тази страна да ската. По-добре от сам, за да ви покажа как съм потредил футболистите по позиции в защита. Започваме от централната двойка, която при Скалони се вижда, че предпочитаемо е съставена от Николас Стаменди от ляво и от дясно Кристиан Ромеро. Но имаме името на Лисандро Мартинес. Поставил съм въпросителен знак. Много хора ще се сетят защо. Вярвам, че също си задават този въпрос. Дали Лисандро Мартинес не се представя по-силно от Кристиан Ромеро от началото на сезона в Висшата лига, въпреки че Мартинес се е новак в това първенство и все пак блести с екипа на Манчестър Юнайтед. Дали той не трябва да бъде титуляр, да кажем с Аменди. Но пък Лисандро предпочита да играе като ляв централен бранител, където Аменди се счита за непоклатим, че няма как да бъде изместен. Така че остава въпроса дали двамата няма да се появят в двойка, дали Скалони няма да направи някаква рукада или все пак ще разчита на Ромеро и Аменди, които вече е отработил в своя състав. Херман Песея също играе доста стабилно за Бетис. Той беше взет в състава за това световно първенство. Със сигурност е по-стабилен, отколкото Лукас Мартинес Кварта в състава на Фиорентина от началото на сезона, тъй като и той самия допусна много грешки, виолетовите имаха проблеми в защита, но трябва да кажем, че името на Факундо Медина си заслужава да бъде в дискусията, дали, например, не трябваше да влезе на място на Песея, тъй като Медина играе за Ланс, а Ланс лети много високо в Френската лига едно и също се представя много успешно в отбрана, бих казал. Да погледнем бековете. От дясно предпочитаната първа опция, предпочитаният титуляр за скалони, това е Гонсало Монтиел, но там той има още две възможности. На Уел Молина, който също е качествен играч и би трябвало да се бори за позицията с Монтиел, да видим дали няма да го измести. И Хуан Фойт, но съм сложил звездичка срещу името му, защото той може да играе и отляво. Разполага с тази способност, мисля, че го е правил доста пъти, не че му следя кариерата супер внимателно, но съм го виждал и като ляв бек. А, като пък отляво, двете опции са Николас Талефико и Марко Сакуня. Веднага трябва да имаме предвид, че всяко от тези имена, като крайни валенти за Аржентина, всяко от тези момчета има огромен афинитет към играта в атака. И затова ще стане дума към края на видеото, когато говорим за силните и слабите страни на галчиците, че това изисква... Лионевска колония от крайните върните да бъдат изключително активни в нападение. И всеки от тези хора може да му го осигури. Познаваме играта на Николас Терафико още от Аякс. Той сега се върна на страхотно равнище, като направи изненадващи за мен, предполагам и за мнозина от вас, трансфер в Олимпик Лион, но там трупа много игрови минути и пак се справя блестящо. Но като цяло, отбраната на Аржентина изглежда. Може би не чак толкова бляскава като имена, но има стабилност в нея, защото целият им пак ще поговорим наистина към края на видеото се защитава като едно цяло, а и на Аржентина не се налага толкова често да се защитава в мачовеци, защото опитва да натиква съперника в неговата половина и много рядко трябва да се прибира дълбоко в своята половина и да се брани в някакъв компактен дефанзивен блок. Скъпи приятели, твърди се, че под ръководството на Скалони най-голямата промяна за играта на Аржентина, за постигнатите победи, за ренесанса на Меси в националния отбор, ако искате, идва от тройката опорни полузащитници. Тъй като те са изключително енергични. Показват се раздаване. Не само в нападение, но най-вече в защита, когато трябва да отнемат топката. Разиграват великолепно топката. И по този начин, с страхотна техника, владение, перфектни пасове, които разпределени помежду си. Именно с тази работа, която върши при изнасянето на топката, изграждането на атаките, на Лео Меси беше а, снета отговорността от това всяка атака на всяка цена да минава през него. Просто защото той трябва да измисли нещо, той трябва да изобрети атаката. Това е супер натоварващо дори за а, на футболист от извънземна класа, какъвто е случая а, с Меси. И в това се вижда голямата промяна и защо Лео Меси успява да изпъкне, да блесне по своя начин, да играе с много свободна роля, където си иска по терена, защото тези около него вършат невероятна работа за него. Но не е като при няколко години, когато се забелязваше това нежелание от неговите съотборници. Хайде пък всички ще играем за Меси напротив. Сега Скалони каза казах ви и преди малко, в неговата част, накара останалите наистина играят за Меси. Но това не трябва да звучи лошо, като негативно за отбора, напротив. Това е само положително. Започваме от позицията на дефанзивния хав, която, ако приемем, че Паредес ще бъде достатъчно добре възстановен след последната си контузия при Ювентус. Ако е здрав, би трябвало той да бъде титуляр. Другата опция е Гидо Родригес, също използван там от Лионел Скалони, но би трябвало да предпочита Леандро Паредес. Поглеждаме в дясно на позицията дясно стоящ централен полузащитник. Там пък би трябвало предпочитаната фигура да бъде тази на Родриго Депол. Не, че е блести за Атлетико Мадрид от началото на сезона, дори не е абсолютно редовен титуляр, но Депол върши фантастична работа на Скалоник в Аржентина и го е доказал до момент. На тази позиция може да бъде използван и добре познат за много от вас и особено за феновете на Фентази Виша Лига, Алексис Макалистър. Тук е момента да се споменят имената на Емилиано Буендия, на Лукасо Кампус и аз най-вече искам да подчертая името на Роберто Перера, като човек, който следи внимателно серия. Знам, че Роберто Перера играе страхотно от началото на сезона за Одинезе но може би някой от тях имаше как да влезе на място на Есекел Паласиус, на Макалисър, но ови. Скалони трябва да кажем, че се придържа към селекция, играчи, които вика дори в последната половина, може би една година. да правя някакви големи промени, защото иска този състав предвид, че печели, постига добри резултати, тази сплав да бъде ядрото, да бъде съхранено, да не прави някакви огромни промени. И разбира се, голямата липсваща фигура е тази на Джованни Лоселсо. Защо? Не защото е някакво феноменално име, защото Лоселсо също е изключително полезен с много висок на коефициент на полезно действие за Аржентина. С работата си между двете наказателни полета, с енергията, стичането в пълни 90 минути, отнемане на топката, супер техника, подавания, плеймейкърски способности, включвания по фланговете и да не забравяме включванията в атака, присъединявайки се към офанзивната тройка, изкачайки на позиции дори да бележи просто Лоселс е много комплексен халф. И сега, според мен, Енцо Фернандес може да го замести идеално. Ще бъде супер озадачен и изненадан, ако Фернандес не започва като титуляр след този умопомрачителен сезон, който поне за мен той направи с Бенфика до момента, в първата част на сезона. Като новак в европейския футбол, той казва в интервюта, аз още свиквам. Ма какво свикваш, момче? Ти играеш феноменално. И също говорим за комплексен халф, който има фантастични плеймейкърски способности, уникално точни пасове и то дълги къси няма значение, дава асистенции, отнема топката, че дори понякога опитва далечни удари и с Бенфика вкара няколко гола. Така че за мен фаворит да бъде титуляр Енсо Фернандес. Ще се изненадам много, ако това е Секел Паласиус или да кажем Папо Гомеса, и след малко ще ви покажа къде според мен ще играе Алехандро Гомес. Но си мисля, че на фона на Луселсу и показаното от Фернандес до момента от началото на сезона за Бенфика, това може да бъде така наречения апгрейд за Аржентина. Вярвам, че може да бъде, но да видим какви ще бъдат решенията на Скалони. И атакуващите играчи. Нека да започнем от позицията на така наречения централен нападател, макар че в офанзивната тройка на Аржентина често имаме смяна на позициите. Но тук съм написал имената на Лалтаро Мартинес и на Холиан Алварес. И двамата изглеждат едно, еднотипни, ни централни нападатели, бързи на моменти, биткаджи, много полезни при пресата в опитите за отнемане на топката, но за мен, за мен има някакви разлики. Лаутаро за мен е по-мощния, по-агресивния, умее някои по-мръсни номера, докато при Алварес може повече се разчита именно на техниката, на скоростта, на пробивността. Но и двамата могат да бъдат полезни, зависи от какво се нуждае Лионел Скалони в дарени мачове в различни ситуации от тях. Да погледнем вляво, където би трябвало Анхел Ди Мария да бъде титуляр при наличието на Меси, но знаем, че и той може да сменя позицията при контратаки, може да се назове в дясно Меси да е отляво и така нататък. Това дори общо взето излишно, че го обяснявам. Имаме Хоакин Корея. Беше селектиран, въпреки че не е титуляр за Интер, да, има някои играни мачове като такъв, има записани минути и на смяна, но Хоакин Корея не направи нещо впечатляващо от началото на сезона, поне за мен. И точно заради това съм поставил въпросителна срещу неговото име и на мен ми е малко спорен в селекцията, на фона особено, да кажем, на Джовани Семеоне. Добавил съм Янхел Корея, но и в Атлетико Корея имаше, доколкото се сещам, силни първи мачове от сезона, след това пак ту то титуляр, ту извън състава. Но Джовани Семеоне, дори като резерва на Виктор Симен, се справи фантастично за Наполи. И говорим се пак за, може би, най-силният отбор в Европа до момента от началото на сезона. Централен нападател, който имаше малко шансове да изява, използва всичките. Вкара, ако не си спомням правилно, 4 гола в Шампионска лига, в серия А вкара достатъчно попадения и то е втори избор, а има 6 или 7 гола до тук през сезона. Ай Симеона е именно такъв напорист централен нападател, други въпрос, че той не е опция да играе малко по-назад или по крилата. При него все пак позицията му е тук, ако има Лалтаро и Алварес, тогава за Симеона е май не остава място. Но се си мисля, че можеше да бъде взет заради формата си на място на Хуакин Корея. Написал с името на Гарначо, само за да ви кажа, че е безумие да се мисли, че той с три силни мача до преди един месец нико, освен ние, феновете на Манчестър Юнайтед, не го знаехме общо взето. Изведнъж хората го научиха и сега вече го направиха готов за аржентинския национал. Айде по-полека, наистина. Има време, Гарначо, те първа да видим как ще се развива. За сега прибързваме. Алехандро Гомес. Също някои хора ще кажат, като форма не заслужава да бъде в състава. Имайте предвид, че Алехандро Гомес е душата на съблекалнията. Предполагам, повечето от вас знаете, активни сте в социалните мрежи. Алехандро Гомес означава шоу в съблекалнията. Положителна атмосфера, шеги, базици. Наистина, той внася тази емоция, която е нужна на Аржентина. Понякога дори отбора да се успокоява, да не мисли толкова за напрежението. Алехандро Гомес е душа човек, както казваме у нас. Вероятно и на маса е такъв, не съм абсолютно сигурен, не съм чел подобни материали, но затова Алехандро Гомес е в състава. В дясно Лео Меси, освен него, ще видим какво е състоянието на Павло Дибала, доколко е добре възстановен. Включи се тук в последния матч на Рома срещу Торино, изглеждаше доста добре и при движението си имаше важна роля и дори можеше чрез него и неговите умения и действия Рома да стигне до обрат в среща с биковете, но уви не се случи, но Дибао изгледаше добре, но ако той не е в чак толкова добро състояние, Нико Гонсалес също може да бъде използван. Сложност за звездичка, защото искам да ви припомня, че на Копа Америка Гонсалес блесна с страхотната си игра и тогава беше привлечен съответно с трансфер от Фиорентина и той също е Опция. Така че в нападение с не може да се оплаче, има всякакви като характеристики футболисти, които също играт много добре заедно и имат отлично разбирателство. Ако до сега не съм ви надул главата, завършваме буквално с по една минута за силните и слабите страни, с които започваме. Вече казахме защо високата защитна линия е полезна на Аржентина, но точно с това натикване на съперника в неговата половина и доминация в владението на топката. Опонентите на гаучосите често са принудени да контратакуват и имат огромни пространства, които да го правят. Още повече казахме и за участието на бековете, което е задължително в атаките на Аржентина. И дори през миналата година на Копа Америка често се забелязваха бързи нападения точно през техните зони. И със сигурност това е една уязвимост в играта на Аржентина, от която съперниците и сега на световното първенство, още в груповата фаза, това са Саудитска Аравия, Мексико и Полша, ще опитат да се възползват. Централните защитници също се водят уязвими срещу бързи нападатели. Казвам се водят, тъй като това би трябвало да въжи най-вече за Николасота Мендис. Поред Според мен Лисандро Мартинес и Кристиан Ромеро, например, могат да се справят с бързи нападатели, също разполагат с нужната скорост. Толкова като минуси. Да видим плюсовете, само няколко такива вече наистина стана дома за повечето положителни неща в представянето на гаучосите. Геният на Меси, това е ясно, но най-вече това, че в момента той играе по-освободен от напрежение. Със ще има влияние върху него от целият този шум за последното му световно първенство, още има ли титла и така нататък. Но особено след триумфа в Копа Америка, той играе някакси малко по-освободено за Аржентина. Видя и се увери, че с този отбор той може да печели големи трофеи, нещо, в което преди това буквално беше загубил вяра. До сега беше критикуван от много хора в своята родина, казваха, че не прави достатъчно за Аржентина, докато сега май всички осъзнават, че Меси съвсем скоро няма да бъде в националния отбор. Говорим за един от двамата най-големи в историята на Аржентина и сега всички го гледат с огромна надежда. Перфектните отношения на скалони с играчите, за това стана дума за страхотната атмосфера с облекалнията, тактиката 4-3-3, доминацията в притежанието и свободата, която Меси има по терена да прави това, което иска и това, което може най-добре именно да разпилява съперниковите защити. Така се разделяме. Благодарим ви, че бяхте с нас до следващия път на Борда Гейм.